Докато растях, имахме кокошки, кучета, котки, крава, дори пингвин. Как да не стана ветеринар? Доктор Крис Браун. Чудесно се чувствам в Бондай. Не знаеш с кого ще се срещнеш. Някои се стесняват, други се фукат. Кой ще му даде целувка? Марк, ще целуниш ли котето? Целувка за котето? Добро момче. Ветеринарят от Бондай Бич.